Здравей! Значи това е комплекса. Тук вече от тази страна е хотелската част. И от тук има вратичка. Това е съседния комплекс Ясен тук. По принцип и през Ясен мога да се мине, но те се карат и затова ние сега ще минем през най-дългия път, който е до плажа. От тук. Тук правят ремонт на хотела. Фактически се минаваме. Не знам за запълня. Аз ще ти кажа и други варианти как да се минава по-накратко. Като цяло това е основно. Тук на ремонт на хотела му правят основен ремонт. И фактически от тук си вървиме. От тук има такава игрище, такова малко за футбол. И тук има такава парзалка, водна парзалка. Така, от тук си е пътечката. То горе-долу, не, оттам е доста по-близо през съседния комплекс, ако се минем. Да не се сърдат. От тук е направена пътечката. Хубавото е, че тук са такива високи дървета, даже лятото, като е много горещо, пак е приятно сянка. И тук вече си излизаме на вътрешната улица. Единият вариант е оттам да се мине покрай Чайка Бич. Това са сините стъкла. То си е точно на брега на морето. Другия вариант е от тук. Аз си мисля, че от тук е по-добре. Това е хотел Гуарус. Ясно. А отляво е този комплекс Ясен, през който ако бяхме минали, щяхме да излезем направо ето тук. Там зад бялата кола, зад дърветата е комплекса. И вече тук сега излизаме на плажната алея. Най-вероятно до плажа ти е 5 минутки. Ама сега ще го засечеме точно да видим как се получава. То 5 минутки, ама като се спреше тук сладолет, тук въртележки и може да стане 25 минути. Аз така знам, с детето като ходим до плажа се стига по-бавно. Ако си вървиш сам, не е далече. Но в смисъл не е изморително, дори след дълъг цял ден на плажа. Не е изморително да се върнеш до комплекса за 5 минути. А и тук е равно. 5 минути са си реални 5 минути. Не както някои казват 5 минути, а потом просто се оказва 25-30.
Ето тук е вече цялата зона. Ето там покрай Хевън може да се излезе на плажа. Тук е вече пешеходната. Тук си е вече плажа, може да тук между кафетата може да се минава. Може да има заведения. И ето тук вече най-спокойно може да се излезне. Директно на плажа. Тук има такива заведения. Среща е Свети Влас. И плажа, предполагам, че го знаеш вече. Чадъри, шезлонги, свободна зона. Там е стария Несебър. Ето го Несебър. И тук джетове, колела. Навсякъде. Това е много интересно. Ето го хотел Гларус. То фактически е през два реда сгради. Хотел Гларус, този комплекс ясен, през който можеше да минеме, и нашата сграда.